Както винаги с метаболитните болести, основата на лечението е промяната в стила на живот. Това означава да се внимава с храните, които се консумират и най-вече с тяхното количество. Тъй като дори и вредните храни, консумирани в малко количество, не могат да донесат голяма вреда. Второ, по възможност ограничаване или най-добре спиране на алкохолната консумация, защото алкохол допълнително уврежда черния дроб. Физическа активност, движение всеки ден. И най-сетне, разбира се, съществуват и лекарства, за които се знае, че подобряват метаболизма на чернодробната клетка, като тук са, освен на есенциалните фосфолипиди, някои лекарства, които се ползват за лечение на захарен диабет тип 2, това е от групата на бигванидите, на глитазоните и на GLP-1 агонистите.